Тогава всичко ставаше наистина с много борба в буквалния смисъл на думата. Думите на баща ми, които никога няма ги забравя, когато избрах футбол, той ми каза, нали знаеш, че всяка година излизат 50 000 нови футболисти и ти трябва да си най-добрия. На мен в седми клас това ми звучеше малко абстрактно, но после се оказа самата истина.